Мъдреците на Китай. В тази поредица представяме цитати на китайски философи и кратки коментари към тях. Днешният цитат е на Конфуций. На 15 се отдадох на учението. На 30 установих себе си. На 40 нямах съмнения, започнах да разбирам света. На 50 знаех съдбата си. На 60 можех да разпозная истината в нещата, които чувах. На 70 можех да следвам желанията на сърцето си, без да наруша норми. Аналекти, книга 2, глава 4. Тук Конфуций описва своя собствен път към самоусъвършенстване. В книгата си Кратка история на китайската философия, китайският философ Фън Йоулан дава следното тълкование на въпросния цитат. Целта на учението, на което се е отдал на 15 години Конфуций, не е образование, така както ние го разбираме сега, в смисъл на натрупване на нови и нови познания, а е опит да се познае Дао, организиращия и поддържащ принцип на света. Да се достигне до възвишената истина. Когато казва, че на 30 е установил себе си, Конфуций има предвид, че на тази възраст вече е разбирал добре ли, ритуал, протокол и е могъл да се държи подобаващо в обществото. Твърдението, че на 40 не е имал съмнения, означава, че вече е бил мъдър човек. На друго място в аналектите се казва: мъдрият няма съмнения. До тук Конфуций е наясно единствено с човешките морални ценности. След това той започва да разбира повелите на небесата и да им се подчинява. На 50 знаех съдбата си. С други думи, той вече познава надчовешките, надскачащи общоприетни човешки морал ценности и е убеден, че в действията си следва указания, идващи директно от небесата. В това отношение Конфуций наподобява на Сократ, който също е вярвал, че има божествена мисия да събуди гърците. На 70 Конфуций може да си позволи да следва спокойно всички свои желания, защото независимо от липсата на контрол от страна на съзнанието, всичко, което върши, е правилно и добро по природа. Конфуций действа без да има нужда от усилия за осмисляне и контролиране на действията си. И именно това действие без усилие е последният етап от дългия процес на постигане на истинска мъдрост. На 15 се отдадох на учението, на 30 установих себе си, на 40 нямах съмнения, започнах да разбирам света, на 50 знаех съдбата си, на 60 можех да разпозная истината в нещата, които чувах, на 70 можех да следвам желанията на сърцето си, без да наруша нормите.